още едно филмче, посветено на химическите следи, които могат да се видят над Западна София. Значи, спокойно може да се види, че самолетът остава нормална следа след себе си, тук проследявайки го вляво. Обаче далече зад себе си е оставил маса нещо подобно на бяла пелерина, която се стели и тя се излъчва на определени зони. Впръсква се от множество самолети, които летят над Западна София. Явно по някакъв план и схема. Част от тях оставят след себе си както нормалната следа от гориво, както виждаме в момента самолета, така и тези следи, които определено са различни, защото не се разтварят бързо в атмосферата, остават. Характерното, което се забелязва, е, че те са на едни като големи гроздове, започват да се стелят и нерядко над тях се образуват включително и такива по-тъмни облаци, но характерните са, сякаш се получава мазен емулсионен слой над атмосферата. Периодът на впръскване е определено по залез време, но могат да се наблюдават и през деня. Това е много дълга дъга с подобна диря.